Започвам с поредния енергиен скандал за българската власт, за българското правителство, което, ако трябва да обобщя с две думи, е готово да намали таксите за евентуалния транзит на руския природен газ по европейското продължение на Турски поток през България, само и само да бъде угодено на Газпром. Това обаче ще бъде платено от българските данъкоплатци и потребители на природен газ за бизнес или за парно. Ако върнем лентата назад, първо да ви припомня, Русия иска да заобиколи Украина чрез Южен поток и дори плаща голяма сума на България, която потъва в КТБ. Второ, Путин се отказва от Южен поток, защото не иска да играе по европейските енергийни правила. Трето, Москва решава да опита същото, но чрез разклонението на Турски поток, като ползва не специална тръба, а газовата мрежа на България, която има пък да връща пари, а и така ще бъде блокиран конкурентния внос на газ от юг. И четвърто, ГЕРБ си осигурява решение на парламента с любезното съдействие на БСП, за да не се откаже от държавния контрол над Булгартрансгаз, дори с цената на глобата на Еврокомисията. И пето, защото какво значение има една евроглоба, когато Булгартрансгаз е необходим днес да осигури интереса на Газпром, дори с цената на нарушение на евродирективата и солена сметка за българите. Ето как коментира този скандал, който е унизителен за България, Васко Начев, един от малкото независими енергийни експерти. За съжаление, поведението и действията на всички замесени в схемата, отнасящи се до реализацията на този проект, който да осигури комфорт на Газпром експорт, при транзитирането на природен газ през нашата страна от Турция посока Сърбия, ще доведат в крайна сметка до това, за което вие говорите. Същите тези участници изглежда смятат, че така придавайки помпозно в заглавието, е достатъчно да заблудят обществеността у нас. Обърнете внимание как е формулирана обявената вече обществена поръчка, въпреки че все още не се знае дали ще има изобщо заявени капацитети. Гласи разширение на газопреносната мрежа на Булгартрансгаз с цел повишаване сигурността на доставките на природен газ за България, както и за съседните страни и региони, така също и за утвърждаване ролята на България като газоразпределителна страна в региона на Европейския съюз. Ако не беше звучи, би било смешно, нали? А всъщност трябва да бъде казано. Нека да направим така, че Газпром да може да транспортира, да транзитира през България количествата, с които иска да заобиколи Украина. Нали? Но това би било скандално. Затова е утвърждаването на ролята на България като газоразпределителен център, тази формулировка. И сега какво се оказа на този пазарен тест? Руснаците са казали, не, много ни е скъпо, намалявайте. Да, подтекста е точно това, но знаете ли, нещата не започват от днес или вчера. Началото е още през 2017 година, когато беше подписано споразумение с Газпром за пътната карта на газовите трасета, минавайки през България на един икономически форум в Петербург, доколкото си спомням. Още тогава се заговори за смяна на входната точка. Очевидно тогава са договорени и други неща, за които ставаме свидетели всички ние днес, защото няма как по друг начин да има такъв синхрон между подалите заявка за участие без, обърнете внимание, без да заявят какъвто и да е капацитет. И тук освен Газпром и неговите дъщерни дружества, в схемата участва и Булгаргаз, тъй като те също не заявяват никакъв капацитет с идеята да пропадне първата фаза и да се мине към фаза 2, т.е. да се намалят транзитните такси. Е това, ако не е предварително договорено, аз не знам какво друго така човек може да мисли. Естествено, по стария договор на Газпром му харесваше да транзитира през България количествата газ на три пъти по-ниска цена от пазарната и сега се опитва всячески да запази тези нива на таксите с съответно един бъдещ договор.
Затова и е този цирка, който на практика се разиграва. Обаче, кой ще плати за този цирк? И това трябва ли да бъде одобрено от европейските регулаторни органи? Защото, доколкото разбрах от вчерашното съобщение, България би искала да, всъщност Газпром би искал от България да удължи срока за транзит от сега предвидените 15 на 20 години. Това може ли да стане зад Европейската комисия, зад гърба на Европейската комисия? Знаете ли, има нещо много интересно, че при неформален разговор с един от чиновниците в една от дирекцията на Европейската комисия, той смята, че Газпром са си научили урока и нямат пречки да така да си организират нещата, че да запазят не само 90% от капацитета, но дори пълния 100% капацитет на този транзитен газопровод, който Трансгаз смята да изгради. Така че, виждате, всичко е добре организирано. А това, че българският бюджет ще бъде ощетен с няколко милиона на година за период през следващите 20, на кого му пука това? И към сметката българи трябва да бъде прибавени колко милиарда за самото строителство, разширяването на газопреносната? 2,8, където на практика не Газпром удължава срока, а от страна на Булгартрансгаз, тъй като ако намалят тарифните ставки, тогава не им излиза сметката за 15 години да има възвръщаемост на проекта като разход. И по тази причина, като директивата обаче максималният срок е 15 и само в изключителни случаи може той да бъде увеличен на 20. Изключителните случаи в нашата ситуация е, че Газпром просто не иска да плаща повече за транзит. Какво? Повтаря се, господин Начев, трябва да приключваме. Повтаря се по някакъв начин историята с Южен поток в ново либрето, бих казал, но скандалното е, че България е готова да даде близо 3 милиарда и никой не разбира. А за прословутите американски самолети F-16 за милиард и половина стана национална трагедия. Това са съвършено различни неща. Прочита е както дявола Евангелието. Така че нищо не трябва да ни очудва. Анализ на Васко Начев, енергийния експерт. Това е скандал, който те първо ще се развихре, ако, разбира се, не бъде направен опит да бъде похлупен. Но така или иначе 2,8 милиарда лева държавата иска да даде за този, да го наречем, газопровод и никой не разбира, а за самолетите F-16 е под 2 милиарда цената. Нали? Разбирате за какво става, но това е тихата дипломация, както казва министър-председателя, между Вашингтон и Москва.